Окончателно 22 партии, 11 коалиции и 3 независими кандидати ще участват в предсрочните парламентарни избори и евровота на 9 юни. Това съобщиха от Централната избирателна комисия. В 9346 секции ще се гласува с машини. Работата по обществената поръчка за тях все още не е приключила. И още малко данни. До вчера са подадени над 10600 заявления за гласуване в чужбина за Народно събрание и над 4600 за Европейски парламент. Това е обобщената информация, която ви представяме в момента, уважаеми зрители. Иначе на политическия терен ще стъпим и днес, макар че е празник, а заедно с Даниел Стефанов, експерт по изборни системи и социологът от Gallup International Balkan, Яница Петкова. Здравейте и добре дошли. Столчетата си управете спокойно. Здравейте. Няма проблем, няма да ви държим ниско. Господин Стефанов, вие сте готов. Затова давам думата първо на вас, ще пренебрегна дамата, докато се настани добре тук. Как ви изглежда политическия терен? Вчера уж последно заседание на Народното събрание. Въпреки, че имаме си една отворена възможност във всеки един момент да се свика извънредно такова. Ами, според мен ситуацията е вече кампанийна. Всички партии... Безспорно изглежда, да, така очевидно, мисля за всички. Да. Така че, мисля, че кампаниите тепърва ще почва да се развиват. Очевидно няма да имаме кой знае какви кампании в смисъл, които да задават някакъв позитивен дневен ред. Но там сме я докарали. Да. Госпожо Петкова, скандали, компромати. Да, ми, може би... под какъв символ ще мина тази предизборна кампания? Нищо ново като поведение, нови скандали. Аз също смятам, че ситуацията е кампанийна, и то отдавна. Може би от тези нощи на брифингите, когато... Старта на преговорите. Очакваната ротация. Старта на, да, разпадането на сглобката. Още от тогава поведението на основните политически сили, на двата основни опонента в момента, беше такова, че не говореха толкова един на друг, колкото на обществото и на потенциалните си избиратели. И това, което наблюдаваме в момента, може би е една кампания, която въпреки заявките наистина за някакво идеологическо позициониране, която чухме от, да речем, последните ни от ГЕРБ, съответните заявки от ППДБ, по-скоро ще е кампания, която е съсредоточена в черен пиар, някаква конфронтация силна и по-скоро негативна от тази гледна точка, независимо, че наистина са два вота, които са важни за позиционирането на страната в Европейския съюз и в национален план. Този вот евровот ще бъде претопен в вероятно вътрешния. Сякаш сме тръгнали по-скоро наистина на възможност да покажем опонента си по-черен, а не да покажем нашите цели, нашите приоритети и съответната идеология на партия. Добре, господин Стефанов, чудя се и още нещо. Доколко политиците в момента, говорейки си, отричайки се един от друг, дистанцирайки се, изграждат такива червени линии, които сме свикнали да чуваме. Това е червена линия, ние с тях повече никога не. Всъщност ще бъдат наистина непреодолими или напротив. Ще видим отново абсолютно преодолими червени линии с оглед резултата, който ние избирателите ще посочим на 9 юни. Ами, това не е толкова лошо. Защото все пак държавата се нуждае от някакво управление. Ако може това управление да е избрано от парламента, нали, това е всъщност демократичната процедура, по която ние вървим. Проблемът е, че тези червени линии, нали, стават основни в кампанията. Иначе е нормално да има някакви червени линии между партиите, с които да ги отграничават една от друга. Истината е, че сега нашите политически партии не са в най-лесната ситуация и това трябва да се признае, защото партийната коалиция не е нещо естествено. Или партиите, особено по време на избори, се състезават за доверието на хората. С други думи, те не могат да излядат и да кажат, ние всички ще се съберем след изборите и ще видите какво хубаво предвид, да, ще направим. Съгласна съм. Напротив, те трябва да ни обяснят кой предлага по-добър план за следващите месеци за управлението. Има ли обаче някаква граница тук? Извинявайте, че ви прекъсвам. И всичко като въпрос идва от там, че в крайна сметка, когато в един момент ти говориш за корупционни схеми, за мафия, за какво ли още не, а пък след това отново се сглобиш с някого,
Независимо от коя страна става въпрос, независимо дали говорим в случая за ППДБ или ГЕРБ-СДС, това са двете основни формации, които в момента виждаме тотално дистанцирани и атакувайки се в различни посоки, по различни теми, различни скандали, маловажни и важни. Естествено, но аз мисля, че тук проблем е малко по-различен. Особено това е болка на ППДБ, особено на ПП, които се изградиха като партия въз основа на отрицанието на някакъв модел. И той е преход от това отрицание към създанието на някаква по-позитивна идея, с която да привличат избирателите, все още не им се е случил. И тук ми струва, че в по-голям план основни проблем е, ние все пак знаем, че в миналото не сме имали най-позитивните кампании. Или ако тръгнете от 90-та година, такова дране беше по кампании, то беше истинско, в смисъл тогава хората наистина не чакаха някой лидер да излезе да ги насъска. Хората наистина имаше тежко противопоставяне между едната идея за това на къде трябва да върви България и другата идея. Значи, не знам ли си спомнят вашите зрители, той имаше разводи на политическа тема. Толкова сериозен беше сблъсъка. Но тогава, като че ли имаше политически лидери, които оценяваха този сериозен проблем в обществото и въпреки това, въпреки всички различия, не изпускаха от поглед приоритетите на страната. Какво искаме ние да направим в края на краищата? И Желю Желев, и Филип Димитров, и Петър Стоянов, дори Първанов, който организираше митинги срещу НАТО, след това отиде да подпише договора до сега. Докато сега ми се струва, че ролите са леко разменени. Обществото все повече и повече губи интерес към политиката, докато лидерите създават това противопоставяне. И тук ми се струва проблема, че някакси, аз ги наричам лидери, но всъщност те са говорещи политически глави, защото лидерството би трябвало да е нещо друго. Добре, госпожо Петкова, допълнете, разбира се, и искам да погледнем към това какво показва социологията според последните ви моментни снимки. Тъй като на колегите от Тренд данните са доста категорични от гледна точка на ерозия в ППДБ като доверие от избирателите. И що се отнесе до червените линии, то това понятие вече значи всичко и нищо. Това, което на мен ми прави впечатление, че в червени линии се превръщат хора. И като си говорим, нали, за негативна кампания, естествено, че ще има конфронтация. То трябва да има конфронтация. Обаче, когато тази конфронтация, този е лош, този е грозен, този е глупав, този, в смисъл, конкретният човек е проблема, обидите са в лично качество и кампанията е срещу личността на някакъв политик, а не по отношение на проблем, приоритети, идеи, всякакъв такъв тип неща, които би трябвало да изразяват политическите партии, то тогава става зле, защото техните привърженици на тези политически партии се превръщат в агитки. И агитките са силни, мобилизирани, но малки. А останалата част от обществото наистина просто гледа отстрани. И това става проблем за цялата система. Иначе, що се отнася до електоралните нагласи, нашите данни са малко по-стари и скоро ще имаме нови. Но това, което имаме на база предния месец, наистина доста прилича на картината, показана ни от MarketLinks и от Trend. Именно една разлика от около 10 пункта между първите две партии, първите две сили, имам предвид, ГЕРБ-СДС и ППДБ. И това не е нещо изненадващо. Ние преди сме говорили, от една страна самото седене във властта, а пък ПП носеше основната отговорност на това седене във властта, води до ерозия, от друга страна множество други фактори, като например това, което вече споменахме, тази партия се създаде като антитеза на ГЕРБ, а същото време участваше управление с тях. Тоест, първи компромис. Второ, точно това, срещу което се борят и техният афиш, тяхното знаме, против корупцията, против дълбоката държава и всички тези фрази, които се използват, напоследък са основните обвинения срещу тях. Няма как да няма такава ерозия. Не е очудваща и не е изненадваща и от сега, като че ли тази разлика. Ще видим, разбира се, как ще се развие кампанията, защото промени може да има, пък
ППДБ и двата елемента в тази коалиция са способни да мотивират избирателите си и способни са да ги мобилизират, и особено в ситуация, в която са в конфронтация с ГЕРБ, а не в ситуация, в която трябва да работят с тях, тази мобилизация би могла да подейства, ако успеят да си обяснят това, което имат да си обяснят, и ако успеят да си мотивират съответните политически грешки и решения от последните месеци. Господин Стефанов, какво ни чака след изборите, без да се опитваме да влизаме в ролята на някакви гадатели тук и да имаме стъклено кълбо? По-скоро ви се струва хипотезата реалистична спирала от избори, нови избори на есен, или напротив, възможна е и конфигурация. Вчера, между другото, професор Михаил Константинов направи една прогноза на база данните за броя на гласуващите, разпределение на мандатите, и се получи по неговите сметки, и не твърдя, че те ще се окажат верни, че е възможно да имаме три формации с по 40 депутати. Тоест равен брой. Най-отгоре да са ГЕРБ, СДС, и надолу да тръгнат три формации, които да са с равен брой депутати. Mm-hmm. Това на мен много така любопитно ми стана и шокиращо според неговите изчисления. Яница се усмихва, но да, със сигурност това не е нещо, което той знае, че ще се случи така. Стъпва на база гласуващи и прави някакви такива изчисления. Ами за мен има два пункта, които ще определят развитието на следизборната ситуация. Първият е това, което до някъде засегнахме. В момента има 10% разлика, която може да бъде и по-голяма в рамките на следващите 1 месец. Може да се увеличи, но тя може да се намали. Наистина ППДБ са доказали, че те могат с от много малки теми да качат резултат. Сега тук въпросът е дали всички тези скандали, които избухват почти всяка седмица, всъщност не отнемат тази периферия от избиратели, която ППДБ толкова успешно до момента на всякакви избори успяваха да енергизират в рамките на няколко дни практически. Има голяма вероятност всички тези скандали всъщност са ги решили от тая способност те да увеличават резултата си в рамките на два протеста, в рамките на кампанията. И тогава това означава, че не е ясно къде те ще финишират и колко ще бъде разликата с ГЕРБ. Това е от съществено значение. Второто, което все още не знаем, е как ще се представят партиите, които са близо до 4% бариера. Защото една ще бъде ситуацията, ако те минат бариерата, и съвсем различна, ако те останат извън парламент. И затова е много трудно да се направи прогноза. Според мен, ако има повече партии в парламента, е по-вероятно, макар и да звучи абсурдно, е по-вероятно да имаме някакво коалиционно правителство, отколкото ако останат тези играчи, защото, както вие сама споменахте, нажежаването на отношенията прави много по-трудно вземане на завоя след изборите. А ако това нажежаване на отношенията е съпроводено с голяма загуба на гласове за ППДБ, тогава техният интерес за участие във властта може би ще бъде доста по-малък. Така че ми е много трудно да направя прогноза. Добре, Яница. Наистина, ако вземем предвид прогнозите за избирателна активност и тези предварителни изследвания, може да се изчислят мандати и ще имаме нова ситуация всъщност. Ако имаме три партии с по 40 депутата, това значи, че не е възможно с две партии управление, нали? Освен ако не е някакво управление на младсинството. Тоест, вече е съвсем легитимно, може да се намеси трети елемент и може да се намеси в разговор. Просто казваше неизбежно. Аз смятам, че това е най-вероятното точно развитие. Така. И този трети елемент ще бъде определящ. Вторият елемент, според мен, би се позиционирал в опозиция, ако такава ситуация е възможна, т.е. ППДБ. За тях това е по-удобно и на тях това има силата, наистина, да са в опозиция. Ще печелят позитиви за напред. Нали, хипотеза е просто, може въобще така да не се случи, разсъждавам. Кой ще допринесе за създаването на някаква нова коалиция? Има възможност от една страна ДПС, които опитват да променят своя профил, обръщат се към нов тип избиратели. Нещо, което е извън традиционното за тях. Ще видим до каква степен ще се получи и дали това обръщане към нов тип избиратели няма да доведе пък до загуба на тези, които са традиционни за тях. Дали ще доведе наистина до разширяване на електоралната подкрепа и някакво вид разширяване на темите, с които те се занимават. Оттам нататък тези гласове, които
така, ние разглеждаме като периферия на ПП, при кого ще отидат? Ще успеят ли да доведат до това някаква нова партия, нова формация? Синя България, справедлива България на Ваня. Синя България, справедлива България, да. Ще успеят ли да доведат някаква нова формация до възможност да влезе в Народното събрание и как ще се проведат тези нови преговори, защото пък новите партии се позиционират като ясна опозиция на това, което беше до сега. Тоест, възможни са различен вид коалиции в това ново народно събрание, което ще имаме, но ми се струва, че всякакъв вид преговори и анализи ще са възможни след изборния ден. Господин Стефанов, финални думи? Сега аз, може би не е момента, но аз все още чакам господин Кирил Петков да каже кои са хората, които са го изнудвали за 20 000 лева и заради което те са загубили 10% подкреп. Говорите за изказването му по отношение на политически анализатори, да, които присъстват в студията. Да, защото хората, които гостуват, със силно са го приели лично и са се засегнали. По-голямата част и... Значи, тук въпросът не е само дали го приемем лично или не. Събират се много въпроси, на които няма отговори. И когато има твърде големи обвинения, това е много сериозно обвинение, всъщност, защото то е не просто едни хора поискаха 20 000 лева и аз не им ги дадох, а понеже аз не им ги дадох, затова загубих 10% от подкрепата си. Затова е много важно това да бъде изказано до край, защото, нали, разбирате, това означава, че някакви хора създават някакви машини за манипулации по медиите. Вие също участвате в това при това положение. Като медии... Вие допускате ли, че има такива хора? Аз не искам да спекулирам. Достатъчно спекулация направена по въпроса и според мен трябва по-скоро се изчисти, освен да... вместо да продължаваме да спекулираме. За мен е много по... умния разказ на спада на процентите на една партия е, особено с такъв профил е, ние се опитахме да направим това, което трябваше да направим и затова загубихме. А не, някой не ги открадна, но това вече е в контрол на господин Кирил Петков, който трябва да излезе и да каже къде точно минава границата между тези два разказа. Добре, финални думи от вас. Тя, ако продължа темата, то това въобще не е първият път, в който нещо такова се споменава. Но все пак той е бивш премиер и лидер на партия. До известна степен изключително фрустриращо за нас хора, които политиците си изкарват прехраната с това да говорят и да убеждават останалите. Като работата ти е да говориш, кажи това, което имаш да кажеш, а иначе подобни недомовки не само по отношение на анализатори, по отношение на медии, по отношение на имена на някакви хора от подземния свят, които се намесват в политиката на страната ни. Говоренето с недомовки и хвърлянето на празни обвинения, общо взето, както и преди съм имала възможността да кажа, според мен руши доверието във всички. И в политиците, и в медиите, и в анализаторите. Ако имаш нещо да кажеш, кажи го. Благодаря ви много за този разговор и анализ. Светли празници ви пожелавам от сърце за вас и вашите близки и ще ви очакваме живи и здрави много-много скоро, защото тя предизборната кампания си стартира след броени дни буквално.